Здравейте на всички! Аз съм фармацевт Али Караигит. Днес сме с видеообучение за аламид. Ще обясня подробно какво е аламид и за какво се използва. Сега е продукт, който се използва за лечение на рефлукс, гастрит, язва и хеликобактер в стомаха и е 100% натурален и растителен. Аламид не съдържа никакви химически вещества. Няма консервант, отцветител или подсладител в него. Аламид е 100% натурален и билков продукт. В аламид има 14 готови за употреба сашета. Нашите сашета са в консистенция на паста, така че няма нужда да се смесват с нещо. Нашите основни съставки са мед, смола от борово дърво и смолата на младите клонки на корените. Съществуват много малки количества от жълт кантарион и сладък корен, но те не оказват влияние върху групи с хронични заболявания. Всички хора с хронични заболявания могат да го използват спокойно. Тъй като смолата и медът в аламид са натурални, продуктът може да стане хетерогенен с времето. Поради това съветваме нашите пациенти да правят така наречения масаж с аламид, като държат сашето за около 40 секунди, за да възвърне хомогенната си консистенция и да бъде по-лесно за поглъщане. Сашетата са готови за употреба и не е необходимо да се смесват с нищо. Те са готови за употреба. Нашия пациент сутрин на празен стомах взема сашето от аламид, натиска го отдолу и го поглъща без да дъвче. Защото когато се дъвче, естествените смоли могат да се залепят за зъбите. Затова молим пациентите да го поглъщат директно без да дъвчат. След като го вземат на празен стомах сутрин, пациентите не трябва да приемат нищо в продължение на минимум 1 час, включително вода. Тоест приемаме аламид на празен стомах и не използваме нищо през следващия час. Имаме протокол за лечение. Какво означава това? При пациенти с рефлукс и киселини, ако заболяването не е хронично, т.е. ако продължава по-малко от 2 години, едно саше аламид е достатъчно. Но ако пациентът има хроничен рефлукс, препоръчваме да използва 2 сашета без прекъсване за пълно лечение. При хеликобактер пилори, независимо дали е остър или хроничен, когато пациентът използва 3 сашета, това е достатъчно за нас. Това са нашите протоколи за лечение. Примерно, нашия пациент използва стомашни защитни средства от години. Имаме пациенти, които използват стомашни защитни средства всяка сутрин от 20 години. При тези пациенти, когато използват 2 сашета аламид, те могат да спрат да използват стомашните защитни средства, а аламид е изключително ефективен в това отношение. Но тук също имаме нашия протокол за лечение. Какво означава това? Пациентът трябва да използва стомашен защитник заедно с аламид през първата седмица. Защото ако пациентът спре да използва стомашен защитник рязко, може да изпадне в психологическа зависимост или да развие неравновесие в стомашната киселинност. Затова пациентът трябва да използва стомашен защитник заедно с аламид през първата седмица. В края на първата седмица пациентът спира стомашния защитник и продължава с аламид за останалите 3 седмици. Но ако по време на тези 3 седмици пациентът изпита парене в стомаха, той може от време на време да използва стомашен защитник. За нас няма никакъв проблем с това. Употребата през първата седмица е следната. Пациентът използва аламид на празен стомах сутрин. 1 час след аламид пациентът приема стомашен защитник и след половин час прави закуска. Когато пациентът използва стомашен защитник заедно с аламид, процедурата е такава. Ако пациентът използва само аламид, той го приема на празен стомах сутрин. 1 час след аламид пациентът прави закуска. Имаме и СОС ситуация. Какво означава СОС? Спешен случай. Няма голям проблем с стомаха на пациента. Примерно, пациентът е консумирал много мазни храни, пил е много кафе, е получил сърбеж или парене в стомаха и в момента има киселини или болки. Попитаме дали можем да му дадем дъвчаща таблетка с цвят или таблетка с вкус. Това е нашата СОС ситуация, казана спешен случай. На този пациент, без да се вземе под внимание дали е гладен или сити и без да му бъде създаден протокол за лечение, когато му дадем саше аламид, той се успокоява в рамките на максимум 5 минути и няма повече оплаквания. И аз обяснявам това във всичките си обучения. Когато пациентът дойде в аптеката, ние го настаняваме, моите колеги стартират хронометъра и му предлагаме саше аламид. Пациента не има повече оплаквания след 5 минути и той просто взема кутията и си тръгва. По този начин директно го препоръчваме. Това е нашата СОС ситуация. Както обясних в началото, поради малките количества жълт кантарион и сладък корен, хора, които използват антидепресанти, страдат от високо кръвно налягане или приемат разреждащи кръвта лекарства, също могат да го използват спокойно. За нас няма никакъв проблем с това. За хора с диабет, всяко саше съдържа количество мед, което е приблизително 1 чайна лъжичка. Ако хора с диабет използват 1 чайна лъжичка захар в ежедневието си, те също могат да го използват.
От 4 годишна възраст всички деца могат да го използват, но както казах, препоръчваме да се направи малко по-ниска доза и да се използва така наречената масажна техника с аламит, за да стане хомогенен и за да бъде по-лесно за децата да го приемат и да го поглъщат. Препоръчваме го на кърмещи майки, но не на бременни. Ние не работим директно с червата, но използваме мед от салгово пчелно опрашване, наречен шамбански мед. Отново казвам, ние не работим с червата, но това, което споделям тук е като отговори на обратната връзка, която получаваме. Ако пациентът има газове и подуване, особено ако има хроничен запек, когато използва аламит, тъй като движението на червата се увеличава, той започва да се чувства значително по-облегчен. Единствената група, на която не препоръчваме употребата, сме хората с хронична диария. Ако пациентът има хронична диария, движението на червата ще се увеличи още повече, което ще влоши състоянието на хроничната диария. Затова единствената група, на която не препоръчваме, е групата с хронична диария. При синдром на раздразненото черво, IBS, има две отделни състояния – хронична диария и хроничен запек. Особено при IBS, когато даваме аламит на пациенти с хронична диария, диарията ще се усили. Това е групата, на която не препоръчваме употреба. Има няколко неща, на които трябва да се обърне внимание при съставяне на протокол за лечение с аламит. Примерно, ако пациентът няма генетичен фон, няма членове на семейството с подобни заболявания, ако пациентът се храни изключително редовно и няма стресови ситуации, но използва цигари, много изследвания показват това, което наблюдаваме. Ако пациентът използва цигари повече от 2 години, рискът от язви значително се увеличава. Това се случва, защото цигарите нарушават бариерата на стомашната лигавица и я правят по-уязвима към язви. При съставянето на протокол за лечение с аламит, ако пациентът използва цигари, ние препоръчваме намаляване на цигарите. Тъй като при пациенти, които не използват цигари, лечението започва да действа на 4-тия ден, докато при тези, които пушат, ефективността може да се забави и да се прояви на 8-я или 9-тия ден. По същия начин, когато алкохолът, мазнините и кафето се намалят, ефектът започва да се проявява на 4-тия ден. Ако пациентът продължава с тези навици, ефектът може да се прояви чак на 8-я или 9-тия ден. Общо казано, обучението за аламит изглежда по този начин. Това са препоръки, които предлагаме. Пожелавам на всички здравословни дни!